И здравейте хора, аз съм Геймър Pro 45. Тук при мен е геймърчето на човека сега закусва. И аз съм сам. И това е епизод... Не, какво става YouTube? Оу, младежи дойде. И... ела да тролваме малко играчите. Сега идва. Той, вижте как. И изведнъж стана бум, бел. What you gonna boom, бел? Майка ти да умре. Аре бе, Херобрайн, какво му стана на Херобрайн? Искате трол още? Ей! Трололо. Трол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 ololol. Много тролвам, брат. Аре бе, ти къде си? Геймъре? На Майнкрафта сега влизаме. За кого заглушаваш? Абе? За ко бе? За ко? Защо? Аз та питам за ко? Ти му отговаряш за кеф. И чалта ми на шагарми. Шагарми. Опа. Шагарми. Шагарми. Трябва да гарми. xlmt.net. Мали, той още не е написал сървъра. Написахме. Кога? След 4-5 часа. $5 Ей, хора, аз чай да ви разведа с лобито, ама... То там логото е... Бахти логото. То там лобито е бахти лобито. Като... Мали, брат, ви напишите па Gamer Pro 45. Не ми влиза в сървъра. Мали, човек, тия крашнаха сървъра. Не ми влиза в сървъра. Само Nick is already playing. Казва ми, че Да, знам английски сега. Тя крашнаха сървъра, брат. Няма да го слушаш. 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 Аре бе, Херобрайн, нали вчера ме... да, бе, не ми влиза в сървъра. Той Херобрайн
Не се усещаш. Мали всякъде гърми. И да, хора, това беше за клипа. Надявам се клипа да ви харесва и кажи чао. Бай. Кажи чао. Ай, бай, бай.